Здравейте! Зеленият боб е един зеленчук, който се появява в началото на лятото. Има го почти до края му и е страхотен за приготвянето на супи, салати и всякакви други постни ястия. Днес ще направим една постна супа с зелен фасул, съвсем малко картофи и други зеленчуци. Ще застроим с яйце и кисело мляко и ще стане страхотно. Ние сме Безрукова и започваме. За да заготвим днешната супа от зелен боб, първо трябва да го изчистим. Аз използвам ножица, измивам добра боба, след което премахвам тези два края. И ако има нещо, което не е много хубаво, го махаме и него. Почистваме цялото количество, което ще използваме. Трябва да приготвим зеленчуците. Ще ни трябва 4 скилитки чесън. Не ги режете много наситно, защото знаете, че те много лесно прегарят. Освен това ще се изгубят в супата. Една малка глава лук. 2 пресни моркова. Първите моркови са просто уникални, които са в началото на лятото. Ще ги нарежа на кръгчета. Ужасно вкусни са. Даже не си заслужава да се готвят, просто трябва да се хапват. Както и първият лук, който прави глави, той също е много по-мек, много по-приятен на вкус. И два малки картофа. Те ще ги нарежем на купчета. Може да ги нарежете и по-наедро, но те са за да придадат известна плътност на супата. Първо леко ще задушим зеленчуците, но преди това ще нарежа боба. Аз го харесвам ето на такива парчета, но много често в супите, боб чорбите, които съм яла с зелен боб, той се реже на ето тук, където са бобчетата, т.е. хората го съобразяват с това да не се нарязват бобчета. Можете, както се казва, да го нарежете и само на две, сега да ви харесват големи парчета в супата. Сложете 2-3 супени лъжици олио в една тенджера и съвсем леко ще задушим зеленчуците. Буквално за минута-две, колкото лука да си смени цвета, да стане леко прозрачен. За тази рецепта ще използваме приблизително 30 грама боб. След това добавяме 1 литър вода. Много хора добавят домати към тази супа, но аз предпочитам да използвам сушените домати. Те придават един малко по-различен вкус. Добавяме 3-4 сушени домата. Когато заври шорбата, добавяме наситнените сушени домати, 2 малки чушки пеперочини. Няма да ги късам, а просто ще ги добавя в супата. Една чайна лъжичка сол и също количество черен пипер. Разбъркваме и оставяме супата да се готви на не много силен огън в продължение на около 40 минути или докато бобът умекне. За да направим застройката за супата, ще сложим едно яйце, 3 супени лъжици препълнени с кисело мляко. Ще сложим и една препълнена лъжица копър и сокът от половин лимон. Тази супа по принцип е много вкусна, леко подкиселена и студена. Ако имате джанки, сложете джанки при варенето. Аз просто нямаше откъде да взема джанки, за да я направя идеална и затова ще добавя лимоновия сок. Разбиваме добре застройката. Супата ни вече е напълно готова. И започваме да слагаме по-малко от бульона в застройката и разбиваме енергично, за да не се пресекат яйцата. Целта е да изравним температурата на двете смеси. От горещината яйцата ще се стоплят, целта е те да не се и пресекат. Много хора слагат също така една лъжица брашно на тази супа, но ние вкъщи обичаме супите да са не са толкова гъсти и затова аз избягвам тази стъпка. И сега добавяме вече затоплената смес към основната. Като отново разбъркваме, за да не се получи на парцели. Това е нашата супа готова. Даваме старт на лятото с тази невероятно вкусна супа от зелен фасул. Тя може да се консумира както топла, така и студена. Ако ставите в хладилника за няколко часа, става просто невероятна за горещите дни. Може да се приготвя през цялото лято, защото знаете, че зеленият фасул се
появява на пазарите в началото, но всъщност е зеленчук, който може да намерите през цялото лято. Надяваме се рецептата да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас.